Здравейте, това е моят брат Сюзан. Сега ще му правя прическа, защото ще излизаме навънка. Сега малко ще му намокра косата, написах. Намокрям си ръцете и му оформям косата нагоре да направя. За целта ще трябва да имате гребен или четка и ето гребен или такава четка и гел или лак за коса, вакса и там каквото имате за заздравяване на косата. Трябва да се намокри хубаво цялата коса. Така. Ето. Сега си изсушавам ръцете и леко неговата коса с кърпата. Ето така. Сега взимаме така четката или гребена и му оформям косата, да малко назад се мръдни. И ето така. Сега стига толкова с четката. Взимам гребена нагоре, да му оформя нагоре. Ето. Така. И сме почти готови. Леко нагоре и настрани. Още малко нагоре. Така. И сега оставям гребена, взимам малко гел, слагане на ръцете и почвам да му мажа косата с гел. Най-важно е отпред да седи, добре да изглежда и отзад също, за да не стърчи. Опа! Така. И взимам за последен път с гребена, само така. И сега готово. Сега си изсушавам, си измивам първо ръцете и после ги изсушавам. И сега ще видите на брат ми прическата, която му направи 360 градуса. Ето, отпред, отстрани, отляво, отзад и от дясно. Ето сега пак отпред, отстрани, отзад, отляво. И това беше всичко. Надявам се клипа и прическата да ви Отдясно, повърка се. Клипа и прическата да ви са харесали. И ако ви са харесали, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен.